Виждате първия пример. Тук се използва с модалната частица да, подобно на to, с която изразяваме желания, подбуди и така нататък. В случая и точно това се изразява. Ето и сравнение с съм. Можем да кажем същото и с съм, но е някак по-неутрално, докато с бъда се изразява наистина този пожелателен смисъл или субджунктивен, субюнктивен. Също бих добавил, което не го виждам в обясненията, че насочва към бъдещето повече сякаш. Втория пример ни уточнява, че бих, което е форма на бъда, се използва за формиране на условно наклонение. Тук може да си отворите таблицата в читанка за някой глагол и ще видите същото. Съм също се използва за изграждане на време или наклонение. Един такъв пример е за минало неопределено време. А пък писал е причастие, което се нарича минало свършено деятелно причастие. То също реално се използва просто за изграждането на различни времена. Вижте таблицата в речник читанка за произволен глагол и ще видите как присъства при изграждането на отделни времена. Реално това е употребата на това причастие за изграждане на глаголни времена. Ето я и таблицата за условното наклонение като бонус, но това наклонение сме го разглеждали и преди, а аз смятам в бъдеще да му обърна по-подробно внимание. И третия пример е, че се използва заедно с минало страдателно причастие. Това е причастието, което прилича на past participle в английския и употребата му може да ви се стори лесна. В българския интересното е, че това причастие не участва като част за изграждане на време, както в английския с past participle, а просто се използва с спомагателен глагол и толкова. Ето някои бързи примери. Не съм добавил всички времена на съм и бъда, но видяхте и в примерите в Wiktionary. Има и вариант бил за преизказно наклонение и разбира се менят по род и число, но за това друг път във видео, което ще е само за тази форма. Все пак ще ви покажа как да си ги търсите сами и как да не ги търсите. Тук се връщам към оплюването ми на английската версия на Wiktionary, което правя периодично. Там спреженията са по тотално грешен алгоритъм, който най-вероятно е измислен от някакви американски езиковеди, които си мислят, че са по-големи разбирачи от нашите от БАН. Не съм правил подробно разследване, но най-вероятно са правили тези безумия по времето на студената война, може и отпреди това, като това нещо после се е предало на последователите им и години след това виждате кодърчетата от Wiktionary просто са копирали шаблона и виждаме това, което виждаме. Някои от вас сигурно са се сблъсквали с това, за което говоря, но все пак ще ви покажа на видео какво имам предвид. За пример ще дам точно бъда и по какъв безумен начин е представена формата в английската версия на Wiktionary. Гледайте, няма да говоря, за да не пречат субтитрите. Видяхте ли в секцията Conjugation какви глупости има? И това е за всички глаголи. Никога не се опитвайте да учите нещата по тези формулировки. Това са адски простоти, които са неразбираеми. Правилните концепции са в източниците, които съм ви показвал неведнъж до сега, като речник читанка, бан и дори Wiktionary, само че на български език. Реално
В случая истината е, че за бъда има няколко форми по време, род, число и така нататък, които пак може да ви бъдат трудни, но са само няколко. А в Wiktionary на английски изглежда, че е нещо, за което и 1000 години няма да са ви достатъчни, за да ги научите. Впрочем, тази секция с conjugations там прави голяма антиреклама на езика ни, но какво да се прави? Аз мога само да ги плюя във видеята ми за сега. Но да се върнем на миналото страдателно причастие, което смятам, че представлява интерес. Имайте предвид, че се мени по род и число. Тук съм ги наредил по мъжки, женски, среден и накрая множествено число. В среден род е, може би се досещате, защото пояснява булото или було, нечленувано, дума в среден род. Иначе за рода при причастието е доста подобен на този за прилагателните. Няма много непредвидими моменти. Виждате как завършва всяка форма. При съществителните, примерно, там е друга тема и има много изключения. Впрочем, смятам да направя интерактивни игри в сайта ми, които да са свързани с подобни неща, но да са с случайни думи и всичко да е по-интерактивно, а не с ръчни проверки. Но ще видим, защото е трудно. За пример, не искам да прозвучи пак като оплакване или че плюя някого, но вижте следния пример. Тук малко перифразирам по памет, но горе-долу е такова положението. БАН, това е Българската академия на науките, държавен орган, пуснаха техния правописен дигитален речник след много години мутри и корупция в тази държава и с бюджет от 6-цифрена сума в крайна сметка. За сравнение, това, което правя аз в момента е само на мои разходи и на никого не му пука също така като цяло. Но каквото такова. Сега ще ви покажа как да търсите формите за минало страдателно причастие, защото през читанка по някаква причина не излизат в таблиците за глаголите. Видяхте, първо търсите глагола в речник читанка и после отивате долу към хиперлинка за Wiktionary, но българската версия. А може и направо в българската версия на Wiktionary да ги търсите. Имайте предвид обаче, че там причастието беше за друг вид на глагола. Сега ще ви покажа как става и с този въпросния правописен речник, за който говорих, който е разработка на нашите официални институции. БАН, МОН и прочее. Казва се Берон. Изгледайте видеото, което направих. Видяхте, нали? Даже ги има формите за число, пород, с членуване, много подробно. Трябва да признаем, че е доста добре направен този речник. Даже може да разцъкате и други времена и наклонения. Видяхте, че има. Но, за съжаление, сайта очаквано е правен за българи. Но се надявам с моите наставления да се ориентирате. Ще добавя линка към източниците ми в описанието към видеята ми и винаги може да питате, ако нещо не е ясно.
И се надявам идеите ми за интерактивните игри да сработят евентуално. Няма да е прекалено лъскаво, защото, както казах, не разполагам с ресурсите и помощта на подобни институции, но ако нещата тръгнат по план, ще бъдат изключително ефективни за учене. Надявам се поне, защото съм ги обмислил внимателно. Иначе този речник, пак повтарям, казва се Берон. Погледнете в описанието, ще бъде сложен редом с останалите източници, които по принцип стоят в описанията на видеята ми. Вече сме към края на днешното видео. Тук съм направил вече този целият отрязък, който анализирахме. Двете изречения имам предвид, преструктурирани по начина, по който би ги казал човек в реалния живот, без поезия, архаизми и така нататък. Прочитам. Утре страстите и неволите ще хвърлят върху тях очите булото на срам и грях. Булото на срам и грях няма да бъде хвърлено върху тях очите от страстите и неволите. Забележете как в първото изречение, примерно, започваме с утре и също съм използвал определителен член за съществителните за разнообразие и приемайки, че говоря с конкретика за нещата. И за финал съм направил компилация на множествените числа за съществителните от видеото. Забележете бройните форми при мъжки род, които коментирахме по-рано за неодушевени предмети. И да, тук като цяло съвпадат окончанията, но имайте предвид, че не всички думи имат такива окончания. Примерно за среден род има различни окончания, не е само А. За женски род също, макар че там голяма част действително завършват на И. Може да разгледате статията, която съм оставил в описанието, ако не ви затруднява. Но да, смятам да направя интерактивна игра и за това в сайта ми по тази тема, но ще видим кога ще стане. Както казах, има трудности по направата и реализацията на подобен проект. Но за сега мисля, че нещата са ясни. Имате моите обяснения, имате източници, можете да питате, а и ще продължавам с тези видеа към проекта ми. Това беше видеото. Благодаря за вниманието. Надявам се да ви е допаднало и да е било полезно. Не се притеснявайте да питате нещо, ако не ви е ясно, или да давате препоръки. Можете да ми пишете на мейла, като коментар или като лично съобщение по социалните мрежи, както ви е удобно. Ще се видим в следващото видео. Ще подготвя изречение, което е от световно известен класик в литературата. И така, това е за сега. Чао!